Здравейте на всички. Преди да се представя, първо искам да благодаря на целия колектив на ПГМВ Ломоносов за възможността. Това е изключително голяма чест за мен и се надявам това видео да бъде полезно на хората, които ще го изгледат. Казвам се Здравко Хвърлингов, родом съм от град Лясковец и завърших специално системно програмиране в гимназията през 2016 година. След това отидох в София, където завърших бакалавър компютърни науки и в последствие магистър изкуствен интелект. В този период също така преподавах, може би около 2 години, по различни предмети свързани с програмиране, като в момента изцяло живея със съпругата си в София. Това, което се занимавам в момента е, че аз съм старши софтуер инженер в английската компания Financial Times. Компанията се занимава с публицистика и споделяне на новини с високо качество. Екипа, в който аз работя, се занимава с обработка на големи обеми от данни. Целта е ние да имаме информация и статистика как потребителите се държат в мрежата. С основната цел продуктите на компанията да бъдат максимално добри. От друга страна, тези данни се използват за обучение на модели от изкуствен интелект, тъй като изкуствен интелект без добри данни е почти невъзможно да съществува. Относно това с какво обучението ми в гимназията ми помогна в моето професионално развитие, бих казал доста направления, но основните са, че първо ми даде доста добри основи по математика и програмиране. Участвах в доста конкурси и олимпиади извън учебния процес и всичките ми даваха доста практически опит, който използвах и в университета, и в момента в работата си. Освен това, изключително силна подготовка по български и английски език. Комуникацията е нещо, което ми е необходимо на ежедневна база и заема голям процент от моя работен ден, така че тези умения са ми изключително полезни. Следващия въпрос е до някъде труден за мен и той е свързан с мои любими моменти, моят най-любим момент от гимназията. Има много, трудно ми е да се спра на един, затова ще споделя два от тях. Първият е свързан с моята подготовка за кандидатстване в Софийския университет, факултета по математика и информатика. По това време кандидатстването беше доста трудно, имаше доста стабилна филтрация и бяха необходими солидни математически знания. В този аспект искам изключително много и сърдечно да благодаря на моята госпожа Марина Илиева, която ми помогна изключително много. Имаше един период доста дълъг, може би почти целият 12 клас, в който се готвих за кандидат-студентските изпити и по всяко междучасие бях при нея с всевъзможни въпроси, свързани с задачи, които не успявам да реша или не са ми ясни защо се решават по този начин, като тя ми отдели изключително много време, енергия и каквото друго може да си представите. Така че сърдечно благодаря. Госпожо, вие сте един от виновниците да бъда приет в Софийския университет и да работя това, което работя в момента. Другото нещо, което искам да споделя е, че в Електро се запознах със своята съпруга. С нея сме вече близо 10 години заедно, дори малко повече, и преди 2 месеца се роди първото ни дете. Така че смело мога да твърдя, че Електро ми даде не само образование, не само стабилни основи на едно бъдещо професионално развитие, но и семейство. И тези 3 неща са, да не казвам най-важните, но 3 от най-важните неща в живота. Относно съветите, които мога да дам на бъдещите ломоносовци, ще опитам съм доста кратък. Първото нещо е: не се стремете да бъдете перфекционисти, според мен. Аз до някъде допуснах тази грешка. Това особено важи за учебния процес. Не се опитвайте да сте максимално добри във всяко едно нещо. Отделяйте малко повече внимание на нещата, които ви харесват, и там се стремете да давате малко повече от останалите. Второто нещо е: не се